Искам да кажа нещо за тия, които приготвят храната. Въпреки че много в огромно количество тая храна, те я правят изключително вкусна. Ето, например, тая рибена супа днеска толкова много ми хареса, да си взех още една, защото исках да засите глада си, риба не бях ял отдавна. Благодарен съм много на всички, които приготвят храната, всички, които я раздават. Бог да ги благослови с всички благословии.